Добро утро с Посветено нас в 9 сутринта. Вече е доказано, че ваксините, които се прилагат в момента, противодействат на новите варианти на вируса, макар и по-слабо. Това каза имунологът Велизар Шиваров в Денят започва. Това обаче не изключва възможността да се появяват мутации, които не се повлияват от тях. Според него не е необходимо да се правят тестове преди вакцинация. Има непубликувана статия с малък брой пациенти, но тя скоро ще бъде публикувана, че примерно хора, които са преболедували вируса, 10 човека са изследвани, които имат антитела, но тези антитела са изследвани дали могат да неутрализират този нов южноафрикански вариант. Те не могат да го неутрализират, но когато биват вакцинирани с една от ваксините, техните поствакцинални антитела имат неутрализиращо действие спрямо южноафриканския вариант, например. Така че това е в полза на това да бъдеш вакциниран, независимо от това дали си го прекарал. Кога, как и защо, колко. Масовата вакцинация на персонала е единственото спасение в туристическия бранш. Такива условия се поставят все по-често от партньорите. Това заяви Павлина Илиева от Асоциация Бъдеще за туризма. Въпреки, че поставянето на вакцина остава доброволен избор, все по-често работата в бранша е невъзможна без имунизация. Нашия успех върви за сезона единствено през вакцинация, иначе и вакцинационен план, иначе нямаме никакъв шанс. Чужденци, които трябва да дойдат в България, повечето от тях са също както и нашите съграждани. Разбира се, всеки един човек се притеснява и има притеснения по отношение на коронавирус, така че всеки предпочита, вече се поставят дори условия от чужди държави да бъдат обслужвани от вакциниран персонал. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават днес и утре виртуално. Темите днес са свързани с процеса на вакцинация в държавите членки, справянето с новите варианти на вируса и ограничителните мерки в борбата с пандемията. Очаква се лидерите да дискутират и въвеждането на единен имунизационен сертификат в Евросъюза. Евродепутати настояват сертификатът да обхваща само ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Същевременно днес две комисии в Европейския парламент организират публично изслушване на изпълнителните директори на големите фармацевтични компании, производители на ваксини, сред които AstraZeneca, Pfizer, Moderna и Johnson & Johnson. Обнадеждаващи новини за ваксините по света. Проучване посочва, че препаратът на Pfizer е все по-вероятно да бъде достатъчно ефективен дори само при прилагането на една доза. Данните са на агенция Associated Press и се основават на масовата вакцинация в Израел, където повече от половината от населението беше имунизирано. Взети са предвид резултати за над половин милион вакцинирани общо по света, а изводът – ваксината на Pfizer е предотвратила развитието на тежко заболяване при 92% от случаите на имунизирани с две дози и при 62% при получилите една инжекция. Препаратът дава еднакво добра защита както на млади хора, така и на тези над 70 години. Междувременно в САЩ дадоха зелена светлина на употребата на ваксината на Джонсон и бългийската компания Янсен. Тя се прилага само в една доза и може да се окаже добро решение на зараждащата се криза с дефицит на ваксините по света. И поглед към Марс, НАСА разпространи първа 360 градусова панорамна снимка на червената планета. Кадрите са изпратени от ровера Perseverance в третия ден от мисията му там. Апаратът е заснел 142 кадра от Марс, а екип на Земята е напаснал изображенията. Мисията на НАСА трябва да даде отговор на въпроса има ли следи от живот на Марс. Проучва се и геологията на планетата, както и климатичните условия. Това ще бъде първата космическа мисия, която ще донесе на Земята частици от Марс, които да бъдат изследвани. Завършваме с красива гледка от Гренландия. Северно сияние озари небето, а красивият природен спектакъл ще продължи и през следващите дни. Красив да бъде и денят ви. Още информации ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Успешен ден! Здравейте, уважаеми зрители!
Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Застудяване и валежи ни очакват в края на тази седмица, а през следващата ще има и сняг. Преди това обаче, температурите в по-голямата част от страната ще се задържат все така необичайно високи за края на февруари. Днес максималните ще бъдат между 11 и 17 градуса. Ще духа слаб северен вятър. Денят в много райони започва с мъгли, а в Източна България и с облаци, но след обяд и там облачността ще намалее. В останалата част от страната ще е предимно слънчево. Слънчево време и в планините, но ще бъде ветровито, с умерен по високите части временно силен североизточен вятър. Опасността от лавини извън обработените писти в курортите остава много висока. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!